когато Лудогорец спъна ПСЖ в Шампионска лига. Шампионите на България и Франция блестяха тази седмица в евротурнирите. Помниш ли дуела между тях преди почти десетилетие? Последен матч от груповата фаза на Шампионска лига през 2016 двата тима се срещаха на Парк де Пренс, а парижани имаха нужда от задължителна победа, за да спечелят първото място в групата. Събитията обаче се развиваха в тотално друга посока. Орлите от Разград водеха с 1-2 до финалните акорди на матча. В добавеното време Анхел Ди Мария възстанови равенството и оформи крайния резултат. Престижното равенство бетонира зелените на трето място в групата и им гарантира продължаване към пролетната фаза на Лига Европа. За ПСЖ пък резултатът означаваше финиширане след Арсенал в крайното подреждане и съответно по-тежък жребий за осмина финалната фаза. Там Единсон Кавани и компания се натресоха на Барселона и отпаднаха след спиращата дъха ремонтада на Камп Ноу. Сещаш ли се за други случаи, в които български отбори са обърквали сметките на големите? Сподели в коментар!